Зеленият цвят се вписва идеално в тенденцията към природни, натурални цветове в интериора. Той носи усещането за спокойствие, баланс и връзка с природата. Особено актуален е маслено-зеленият, мек, дълбок и много елегантен нюанс, който стои стилно независимо дали е на стена, кухня или акцентен футьор. Маслено-зеленото се съчетава добре с бежево, екрю и топли пясъчни тонове. Тези комбинации създават уют в дома. Много красиво стои с дърво, особено орех или по-топли дървесни нюанси. Така интериора става естествен и балансиран. А ако искате да добавите повече контраст и характер, може да сложите черни детайли или матов месинг. Това придава леко и модерно излъчване. Зеленото работи чудесно и с синьо в по-дълбоки тонове, както и с тъмно-червени нюанси като бордо. Комбинации, които изглеждат богати и стилни. А ако предпочитате по-свежо излъчване, може да използвате по-светли нюанси на зеленото, като салвия или евкалипт, в комбинация с бяло и светло дърво. Зеленото е цвят, който може да бъде едновременно спокоен и изразителен. Всичко зависи от нюанси и от това с какво ще го комбинирате.